Бюджетът на Здравната каса и на Държавното обществено осигуряване в дневния ред на парламента. Образование по време на пандемия. При какви условия децата ще се върнат обратно в клас и кога могат да учат дистанционно? Най-общо родителят ще трябва да декларира, че ще осигури ангажираност на детето, ще осигури технически предпоставки да се случва обучението в електронна среда, а директора на базата на информация от учителите ще даде мнение за ангажираността на ученика през предходната година. Рекорден брой заразени с коронавирус във Франция. 10 000 души с COVID-19 за денонощие. Вие сте особените новини по света и у нас. Здравейте! Депутатите приеха на първо четене поправки в бюджетите на Здравната каса и на общественото осигуряване. С промените в бюджета на касата се дава възможност болниците да разплащат стари свои задължения с неосвоени пари от настоящия бюджет. Промяната в финансовата рамка на Държавното обществено осигуряване дава възможност да бъде увеличено минималното обезщетение при безработица. Дебатите в пленарната зала следи репортера ни Цвети Катанска. От нея ще разберем точните финансови параметри на гласуваните от депутатите промени. Добър ден, Цвети. Добър ден. Повече от 2 часа продължи дискусията на депутатите по темата за двата бюджета. Въпреки че бяха подкрепени почти единодушно, депутатите изразиха своите съмнения относно начина, по който продължава да действа както здравната система, така и системата на общественото осигуряване. Дискусията от политическа се превърна повече като разговор между доктори. Това, за което от опозицията настояват, е да се помисли за по-добро финансиране на болниците, така че да не се формира този дълг до 75 милиона лева, който сега ще бъде формиран. От ДПС също изразиха своите съмнения, като се усъмниха, че парите ще достигнат до лекарите и до самите болници, защото ще бъдат потърсени преди това от кредиторите. Нека чуем обаче повече от дискусията в пленарната зала. 75 милиона в момента се отпускат към лечебните заведения. Клиничните пътеки, които в момента всъщност благодарение на икономисаните средства ще бъдат увеличени, включително и пътеката за COVID. Така че на парче не бих се съгласил. Да, една от основните пропуски, които можем да отчетем, това е липсата на електронна система. Ние разчитаме на коронакризата в момента, разчитаме тя да реши по някакъв начин структурните и функционални проблеми на системата на здравеопазването. Ние ще подкрепим предложения проект само защото имаме надеждата, че тези пари ще отидат при медицинския персонал, а не единствено и само при кредиторите. Дайте да седнем на една маса, да помогнем на Министерство на здравеопазването, да помогнем на Националната здравноосигурителна каса, да помогнем най-вече на пациентите, да помогнем на лекарите, да помогнем на медицинските специалисти, да направим истинска пътна карта на здравеопазващия процес. 10 милиарда лева се харчат годишно от семействата и от държавата и резултата е 3 минус, както се казва в университета. Никой не е доволен от здравеопазването. От ГЕРБ защитиха своя проект. От Обединените патриоти обаче все пак напомниха, че трябва да се мисли повече за превенция. Депутатите решиха също така да се промени минималното обезщетение за безработица от 9 на 12 лева. От Левицата обаче смятат между двете четения на същия законопроект да предложат да увеличението да бъде 17 лева. Тепърва ще се реши дали да бъдат въведени тези промени, тъй като законопроектът е гласуван само на първо четене. Отделно днес от ВМРО дадоха своя пресконференция, на която изненадващо предложиха промени в изборния кодекс, а именно да отпаднат номерата на бюлетините, да отпадне квадратчето, че не подкрепяме никой, както и да може да бъде свикван референдум по теми, които досега можеха да се променят само с свикване на Велико народно събрание. В момента в пленарна зала продължава да тече контрола,
който ние продължаваме да следим. Да, ще проследим. Благодаря ти за тази информация, Светелина Катанска, на живо. И сега на тема образование. Училищата вече са набелязали мерките за сигурност преди 15 септември, каза днес министърът на образованието Красимир Вълчев. Той се срещна с директорите на столичните училища по време на обучение, свързано с новата учебна година в условията на COVID-19. В него участват още Столичната община, Агенцията за закрила на детето и Регионалното управление на образованието София. Подробностите следват от Елиана Димитрова, която вече на пряката ни линия. Добър ден! Здравейте от Интерекспо център. Основната тема тук е как ще започне новата учебна година в условията на COVID-19 и какви мерки ще вземат училищата. Знаете вече, едните от мерките са задължителни. Това са дезинфекцията и спазването на дистанция. Другите мерки са препоръчителни. Всяко училище само трябва да ги изработи. Училищата вече изработиха такива мерки, а директорите споделиха някои от тези мерки. Те са различни. Например, децата да влизат от различни входове, движението по коридорите, потоци деца да не се сблъскват помежду си, да се носят маски в общите части, учителите на горния курс да са с шлемове. Директори днес питаха, например, ще има ли санкции за родители, които водят болно дете на училище, или пък децата ще пеят ли в час по музика. Ако има болно дете, карантината ще бъде само за неговия клас, а в рамките на 24 часа този клас ще премине на дистанционно обучение за 14 дни. Но чуйте какво каза още министърът и директори. Има мерки, които няма да могат да се изпълнят веднага, като пример това да се осигури задължително топла вода. Имам информация, че броя на училищата, които нямат осигурена топла вода, е намалял. Бяха 330, сега е близо 240. Може би някои от тях и след началото на учебната година, но като цяло това, което можем да кажем, че са готови. Всяко училище е избрало собствения комплекс от мерки. Това е защото училища са различни като броученици, като архитектурна среда, като сменен режим. Учениците влизат през три различни входа от различните етапи. В момент не сме на кабинетна система. Училището ще функционира в класни стаи, като всички ученици от начален етап по различно време ще влизат в сградата, а гимназия и прогимназия също ще влизат през различни входове, но техните междучасия се разминават. Седмичното разписание е направено на блокове, така че първо минимален брой учители да влизат в класовете и учениците да могат да се почиват по различно време. В същото време доста неочаквано родители вече се интересуват къде да подават документи за дистанционно обучение. Те искат децата им да учат вкъщи. Знаете, вече има промени в Закона за училищното образование. Това може да става за 30 дни за болни деца или по желание на родителите, но с разрешение на регионалното управление. Чуйте още от министър Вълчев. В момента вече могат да ги подават. Нямаме нормативна уредба. По принцип, вие знаете, обществените отношения се установяват с нормативни актове. Затова сме днес пращаме писмо до училища и регионалните по управление, в което им разясняваме всичко и да няма тези откази. Но все пак обръщам внимание, че регионалните управления ще имат право на преценка в зависимост от ангажираността на родителите и на учениците с образователния процес през предходната година. Може ли детето да не е болно и по желание на родителите пак... Да, може, това всъщност позволи закона, промените в закона, но ще са на лице критерии. Най-общо родителят ще трябва да декларира, че ще осигури ангажираност на детето, ще осигури технически предпоставки да се случва обучението в електронна среда, а директора на базата на информация от учителите ще даде мнение за ангажираността на ученика през предходната година. Колкото до началото на новата учебна година, училищата вече качват графици. В по-ранните часове на училище ще отидат по-малките деца. След това ще има тържество само за първи, пети и осми клас. И в по-късно към 11 часа на училище ще отидат и по-големите ученици в първия учебен ден. Това е от мен. Благодаря, Елиана Димитрова, на живо за мерките във връзка с новата учебна година. Специализирана полицейска операция на територията на цялата страна до 14 септември. Екипи на Пътна полиция ще следят за нарушения не само на шофьорите, но и на пешеходците. Още по темата от Тихомир Игнатов. Здравей!
Добър ден! Основният акцент на акцията ще бъде върху пешеходците и неправилното пресичане. За съжаление, данните на пътна полиция отново показват ръст на инцидентите. От началото на септември до сега на пътя са загинали 22 души. От 4 до 7 септември при операция на територията на цялата страна са проверени около 24 000 шофьори. Установени са малко над 10 000 нарушения. Отново става въпрос основно за превишена скорост, както и употреба на алкохол зад вулана. Основен акцент ще има към нарушителите, които не спазват правилата за пресичане и са предрушени от деца. Както знаете, примера, който даваме на подрастващите, е на първо място. Във връзка с отново с почивните дни, хубавото време и продължаващото натоварено движение ще бъде засилен и контрола по автомагистрали, първокласни пътища, второкласни, както и на пътни възели, които има предпоставки за пътно-транспортни произшествия. Засилен контрол ще има и около първият учебен ден, както и при предстоящите почивни дни. Благодаря ти, Тихомир Игнатов, за акцията на пътна полиция. А в навечерието на новата учебна година районните здравни инспекции в страната започват масови проверки. Спазват ли се препоръките на здравното и на образователното министерство за учебния процес в условията на COVID-19? Проверките ще са без предварително предупреждение и ще се следи дали маски носят не само учителите, но и децата. В надпревара с времето и вируса всяко училище въвежда и вътрешни правила, за да настигне изискванията на две министерства за новата учебна година. Влизам в 51-во училище в София, Елисавета Багряна. Вижда се веднага на входа, че има дезинфектант, има и тетрадка, в която се вписва всеки, който влиза и минава през този вход. Нашето училище е напълно готово да посрещне своите ученици в специалната обстановка с COVID-19. За да се контролира здравето на близо 1500 ученици, в 51-во училище са монтирали още на входа термокамери. Термокамерата в реално време показва температурата на всеки един влизащ в училището и по този начин така може да установим, ако някой има симптоми, начални симптоми. Експертът от регионалната здравна инспекция също трябва да премине през този контрол, за да направи проверка в училището. Проверките ще бъдат както внезапни, така и по подаден сигнал. Спазване на лична хигиена, носене на маски вътре в класната стая, задължително носене на предпазни маски или шлемове в общите помещения от целия персонал на училището, от учениците и евентуалните посетители. В 51-во училище са подсигурили маски за децата, които идват неподготвени в час. Не се допуска ученик в училището без предпазни средства. Освен с комфортна стая за изолация в 51-во училище са готови вече и с отделни входове, разделени потоци за движение, кетеринг за обяд и половин тон дезинфектант с надеждата да стигне до края на 2020. Месечна финансова помощ ще получат родителите за отглеждане на деца до 14 години при затворени училища и детски градини заради COVID-19. Такъв е случаят в Сливополе, където детската градина затвори врати през миналата седмица, след като беше установено, че 6 души от персонала са с коронавирус. Повече по темата от Андрей Кючуков, който е на пряката ни линия в Сливополе. Добър ден! Добър ден! Към момента диагностицираните с COVID-19 в детска градина Мечо Пух са 14 души. 9 от тях са от персонала, който работи тук. 5 са децата. Те към момента са без симптоми и при тях заболяването преминава спокойно. През това време, всъщност, докато под карантина са всички деца от детската градина и техните семейства, през това време, по първоначална информация, родителите ще могат да получат еднократна помощ от 375 лева. Болшинството от тях вече са подали необходимите документи в социалните служби. Важно е да се каже, че подобни казусите първо ще има през учебната година и съответното подпомагане за тях. Размерът на финансовата помощ всъщност може да стигне до 915 лева в зависимост от броя на децата в семейството. Моби се приемат в социалните служби по места. Право на помощ имат родителите, които не могат да работят дистанционно и са в неплатен отпуск. Те трябва да предоставят на социалните служебна бележка, че са изчерпали платения си отпуск. Освен това, подкрепата ще се отпуска и ако един или двама от родителите са останали без работа и не получават съответното обезщетение от НОИ. Има и подоходен критерий. Средномесечният
средният доход на член от семейството не трябва да надвишава 610 лева в месеца преди подаване на заявлението. Ето какво разясниха още от Агенцията за социално подпомагане. 152,50, 25% за семейство с едно дете. Семейство с две и повече деца до 5 дни ще получи 228,75 лева. В случаите, когато детето ще отсъства от учебно заведение от 6 до 10 работни дни, помощта ще се изплаща в 50%, а именно 305 лева за семейство с едно дете и 457,50 лева за семейство с две и повече деца. На живо от Сливо поле. Благодаря ти. Днес данните за разпространение на COVID-19 в страната показват 163 заразени с коронавирус за денонощието при направени 5090 PCR теста. Това прави 3,2% заразени от всички тествани. Според данните на един информационен портал от началото на епидемията, заразените у нас са 17598. В печалната статистика за денонощието влизат още 5 души. А във Франция бяха регистрирани близо 10 000 нови случая на COVID-19 за денонощие. Това е най-високият брой за 24 часа от началото на пандемията. Постъпилите в болница през последните 7 дни са повече от 2000 души. От тях 371 са в реанимация. Негативният рекорд идва преди днешното правителствено заседание, на което трябва да бъдат обсъдени нови строги ограничения срещу разпространението на коронавируса в страната. Турция да се върне на масата на преговорите до края на септември или рискува нови санкции от Европейския съюз. С това послание приключи срещата на европейските страни с излаз на Средиземно море, която се проведе на остров Корсика. Европейският съюз е готов да изготви списък с допълнителни ограничителни мерки спрямо Турция, които да бъдат обсъдени на Европейския съвет на 24 и 25 септември. Това може да се случи, ако Анкара не предприеме стъпки за намаляване на напрежението и не прекрати едностранните си действия в източното Средиземноморие. Около тази позиция се обединиха участниците в срещата на 7-те членки на Евросъюза от Средиземноморския басейн, потвърждавайки своята солидарност и подкрепа за Гърция и Кипър. Напрежението се повиши, след като Турция изпрати кораб за проучване за петрол и природен газ на територии, за които претендират Атина и Никозия. Домакинът на срещата Емануел Макрон подчерта, че не става дума за наивност, а волята е диалогът с Турция да се възстанови. Заедно потвърдихме желанието си за диалог и намиране на пътища за постигането на стабилност в региона. Гръцкият премиер на свой ред заяви, че опитът на Турция да раздели Европа ще бъде предотвратен. Кириакос Мицотакис посочи, че Анкара има още време да прекрати проучвателните си дейности. По-рано Турция заклейми като арогантни критиките на френския президент Макрон срещу действията на Анкара в източната част на Средиземно море. Съединените щати отбелязват 19 години от атаките на 11 септември. Заради пандемията възпоменателните церемонии ще бъдат по-кратки и с по-малко участници. Два лъча за поредна година озариха небето над Нью-Йорк. Светлинни инсталации има също в Шанксвил и Арлингтън, окръг Вирджиния, където се намира Пентагона. По този начин беше почетена паметта на загиналите близо 3000 души при нападенията на 11 септември 2001 година. Това е Пърл Харбър за нашето поколение. Светлините представляват душите, които са отишли в рая. COVID-19 беляза възпоменанията тази година. В Нью-Йорк няма да има голяма церемония със семействата, на която обикновено се четат имената на жертвите. Вместо това ще бъде пуснат предварително направен запис, който ще се излъчва и в интернет. Мемориалът музей ще отвори за първи път от началото на пандемията. Никога не е било поставено под съмнение дали ще отбележим датата. Това е важно за общността. В Нью-Йорк ще бъде вице-президентът Майк Пенс и съпругата му. Президентът Доналд Тръмп, който се бори за втори мандат, и кандидатът на демократите Джо Байден избраха мемориала в Шанксвил, Пенсилвания, където преди 19 години се разби един от похитените самолети. Церемонията там ще бъде по-кратка. Продължава борбата с пожарите в Съединените щати. Огънят отне живота на 10 души, но опасенията са, че жертвите може да са повече. Хиляди бяха принудени да напуснат домовете си. Над 30 огнища са регистрирани в Калифорния. Засегнати са 190 000 хектара площи. 64 000 души са в готовност за евакуация. Това е най-голямото бедствие в историята на щата. Безпрецедентна е ситуацията и в Орегон. Местните власти са издали заповед за евакуация или за готовност за напускане на 82 000 души. Повече от 100 горски пожара са активни в 12 западни щата на страната. Силни ветрове и горещо време затрудняват работата на огнеборците.
У нас големият горски пожар край Девин е причинен от 11-годишно дете. Разследването на полицията е установило, че игра с огън е причина за огнената стихия. При пожара бяха унищожени около 500 декара иглолистна гора и още 800 декара площи. Пламъците вече са потушени. Тонове земна маса се свлякоха на метри от рибарското селище в местността Траката край Варна. След години застой, свлачището там отново се активира. За щастие, пострадали хора и къщи няма. Една от причините за срутването е масовото застрояване в района. Земните маси са се свлекли на метри от постройките и лодкостоянката на рибарите в селището. Въпреки че зоната е опасна, над свлачището са построени десетки масивни къщи. Една от тях е опасно надвиснала над ската. Не знам с какъв кураж ги правите, звери. Дълго време не беше ставало такова нещо. Значи, поне от 3-4 години рязко стана, напукаха се нещата, чу се шум и това е. Преди 3 години част от свлачището е било укрепено с общински средства. Сега се работи по активната му зона. Тече проектиране в момента. Тръгнахме за укрепване на това място, тъй като отгоре се намира и главния път Варна Златни пясъци, като преценението е не толкова тези срутища, колкото опасността от пътя да се срути. Закрепиха тук с тия канали, които ги пробиваха, имаше отводняване някакво и сега е сухо. В района на Варна има близо 60 активни свлачища. Най-голямото е местността Трифон за Резан, където повече от 2 десетилетия брегът се свлича. Там преди години пропадна и панорамният път за курорта Златни пясъци. Има проект за изграждане на естакада, който чака реализация. Около 15 милиона бяха отделени за това премостване, тъй като това е един от основните пътища и артерии до Златни пясъци. За цялостното укрепване на свлачището в Трифон за Резан са нужни над 50 милиона лева, с които за сега общината не разполага. Предвидени са обаче 170 милиона за отводняване и канализация в района. Проектът ще приключи до 2 години, което ще спре активността на малките свлачища. Заради големия брой туристи, които нарушават правилата и излизат извън обособените пътеки, все повече се увеличава ерозията на почвата в района на Седемте рилски езера. За да се спре този процес, от Национален парк Рила предвиждат мерки, които в момента се обсъждат на среща между експерти и еколози. Сега служители на парка следят за ограничаване на човешкото въздействие в района. Има и наложени санкции на нарушители. Извършва се рехабилитация на туристическите пътеки, а хората трябва да се движат само по тях. Целта е да се ограничи негативното въздействие на туристите върху почвата, като се определи маршрут, по който те да се движат. Това е предвидено да стане чрез поставяне на скален материал, на каменни плочи, дървени парапети, които да насочват и ограничават отклонението на туристите. Дървени мощчета ще бъдат поставени на места, както и табели с информация за правилата за поведение и насоката на туристите. Реституиран терен може да остави футболния клуб в Асеновград без база за тренировки. Една част от помощния стадион, който е в общинския спортен комплекс, е върната на собствениците на земята. След дълги и трудни преговори с общинската администрация, те са оградили мястото, защото нямат отговор как и с какво ще бъдат обезщетени. В същото време спортистите не могат да организират график за подготовката си. Половината от помощното игрище на градския стадион в Асеновград е реституиран имот. 1700 квадратни метра са частна собственост. След 2 съдебни решения и години трудна комуникация с общинската администрация, притежателите на терена решили да маркират своята част с колчета. Нашето право е да влезем и да си ползваме местото. На игрището тренират 4 възрастови групи футболисти на клуб Асеновец. Децата в школата са повече от 150. Това са деца, които ежедневно полагат труд на този терен. Може би за това ни е така толкова необходим. Съоръжението се поддържа от самите футболисти и клубът се стреми да го запази, за да има къде да се провеждат и контролни срещи и пълноценна подготовка. Теренът не е перфектен, но е добър за тренировки. Без него? Без него загиваме, като клуб. Собствениците обаче са категорични, че няма да чакат повече. И ако до неделя не получат от общината предложение за замяна, ще поставят и ограда на своята част от терена. И тогава вече децата наистина няма да могат да играят тук, защото то тогава става се едно да влезеш в чужд двор да играеш футбол. От община Асеновград заявиха, че се ангажират с решаването на проблема и вече са възложили проектиране на нов градски стадион само върху общинска земя.
И за футбол, но и за тенис ще стане дума в спортната емисия след малко с Тереза Ставрева. Тя вече е тук, за да разберем акцента днес. Здравей! Здравей, Юля! Точно както и ти каза, и за футбол, но ключовото отново е тенис, тъй като станаха ясни финалистите при жените на откритото първенство на Съединените щати. Виждате ги. Виктория Заренка и Наоми Осака. Именно тази крехка дама всъщност поднесе голямата изненада във вчерашния полуфинал, тъй като отстрани Серина Уилямс, която знаете, пък отстрани Цветана Пиронкова. Но за това след малко. Очакваме повече. Благодаря ти, Тери. С това се разделяме. Още новини ще откриете на сайта на БНТ. Последвайте ни и в социалните мрежи. От екипа на новините, приятен и спокоен ден. Довиждане!